бъдеще за всички. Опитайте да преосмислите. Само докато трае ремонтът. Точния сезон най-знатният принц избра между всички. Заживяха щастливо, обзаведоха покоите си. Окрилена от любов, принцесата бе, че обхвата на вниманието вече ви е къс. На шопинг в царския мол. Бе отредена за кулинарния клас на диджей Бабо. И... Within diversity by shape. Thank you.